Здравейте, хора, здравейте, добре дошли. Кой си? Не те познавам, къв сте. Чакай да слана главата. Аз съм Джиро. Аз съм някакво аниме. Аз така ще играя, човек. Аз съм... Не знам, чай, това някаква женка ли е? Физуки! Аз съм Физуки, добре. Аз съм Физуки. Обещах на хората, че ще играем с CTM, що ги излага. Защото ти не ма пуснеш един сервер 2 часа. Абе, не съм аз виновен човек. Смисъл, как можеш да му обвиняваш така? Да, така. На ти ни пантовки си. Се обличем ли? Добре, какво играем тогава? Не, Скай, разкажи ти какво играем тогава. Това е дропър, в който ние ще победим, доминираме във всеки един момент, защото сме невероятни майнкрафтери. И вие трябва да стоите 45 000 лайка, иначе повече никога няма да снимаме заедно. А, ей, така е, напълно сте прави, между другото. Имаме едни серии с по 500 000 гледания, тая трябва да го минем, така. Селектор ефект. О! Ко направиш, чупи всичко. Clear ефект, back to lobby, hard ефект. О, сърчица, хе-хе. Абе, това ми лаги мега много компа, баци. Но ефект. No effect, no effect. Да, не флейм ефект. Айде, back to lobby. Ами, викам да започваме, човек. Викам как да се започва? Старт? Сигурно, сигурно къде е старт? Старт. Медиум. Аре, вей, не моля да бутам да падаш, човек. Аз го минавам, кой ще бутиш. Бе, това е много лесно. И аз малко станах разочарован. Видя ли го, човек? Лаги на гъзе, ало. Защото е много чънко, човек. Ме спри да го лагиш. Спри да го лагиш. Чакай, къде трябва да паднем тогава? Не е там, аз го виждам къде трябва да паднем, е там. Аз падна вече два пъти. Е, за малко да оцелявам другия път. Всеки път като ме лодни ми лаги малко, не пречи. Аре, бе. Аре. А това лаги на куче, как се трябва да... Ааа, оцелях. Оцелях, чек. Вей, тъкъм бутон на земята. Ти оцеля ли? Не ме, аз викам едно ново за мен, човек, смисъл. Едно ново за мен, какво ще кажеш? Мът! Аз ще изчакам, ще се смея, човек. Чакай. Аз блъскам се в релсата нещо, релсата е бъдал. Защо релсата, човек? Аз как падам? О, здрасти, здрасти, здрасти. И с тия бутончета. Нещо е, откъм. Нещо. Не, няма чупи. Да, открадна нещо. Не, сега къде съм една нивото? Може би трябва да бутнем това? Ере, си map master, тук към бутончета цъкай на земята. Тук е, ап, ето го бутона. Найс, левел 2, медиум. Медиум, да. Медиум. Тъби да сега. Не си медиум. Съм магиосник, не медиум. Добре. Това е от главите, да знаеш. А, много лаги, бе. Аз ще си махна главата, ще си махна. Ще оставя само главата, а не ме главата, ще си оставя човек. То лага само в началото, като такова. Я да видя. Вей. Аз дори не мога видя къде трябва отида. И аз не мога видя къде трябва отида, човек. Много интересен мап. Ай, разбих си главнята. Чай да падна най-долу да огледам. А, видях къде. Има едно зелено, такова плужък. Върху плужък трябва да паднем. Аха, плужък. Нема бутае, виждам те какво искаш да направиш. Не, аз ти дам кораж. А, е там е, добре, окей. Okay. Даваш ми кораж. Давай. Това е много къде трудно. Къде е, къде е видя то плужък? Сега ще покажа къде е, тук е така. Така. А, и видях случай. Видях, че, знаеш кога ще направя по-малко чънко е. Ще направя 6 чънка, защото съм пичага. Ах! О, не, трябва да е 7. Знаме. Трябва да е 7 чънка, иначе надолу не се вижда. 7 чънка е добре, окей. Гледай го, бе! Аз как съм умрял 13 пъти, бе? Не знам, аз съм умрял 10 пъти, ама приното не умреш. Значи това се пада точно, ето е тука, между другото. О, абсолютен магиосник! Мина ли го, бе? Как ще го миниш, бе? Значи не състезаем кой ще умре по-малко пъти на мапа, нали знаеш? Ай, ако не ми беше лагнал... Защо трябва да лаги тоя мап? А, ти умря ли? Да, ясно. Ами, умерих си дрешки. Как умря? Скочих от там... с плужъка и паднах нагоре и си брал еката и отекох. Та, аз целях. Добре, от тук надолу. Тук на бутанче. Как да... Левел 3 сме ми. Хард! Ай сте толкова благодаря, че гледахте, стоите 45 000 милиона лайка. А, виж минал го заради теба нивото е, човек. Това... А, това е много забудяващо е, човек. Трябва да падне в някоя малка локва, сигурно. А, не бе, 100%. Умирам от лак. Това е най-лагавия мап, е върваце. Че сега там, напред, напред. Това вода ли е долу, лед ли е? Иди разбери. Иди разбери. Фуджи муджи. Виж като умреш и не може да паднеш надолу да видиш какво имаме.
Дем. Ух! Опа! Сляле? Чакай. А ко правиш е читър? Не съм читър, аз кога прачи карта е бъгал. Долу ли падна така? Опа! Добре, добре. Добре. А, е, читър! Чай, ама не ми се пълни живота от... Че се, че? То всеки може да пълни живота. Еми той това не се пълни, какво се хилиш? Добре, от така може бъде. А, то тук всичкото е фейк, бе, човек. Фейк, а. Фейк енгей. А, не разбирам. О! О! Много боле. Е така от тази страна, така. Добре, жив съм. Чакай, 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 чакай. А колко ли сърца ще ми вземе? Така. Добре, аз съм само едно сърце и пълно не мога повече. Чакай, добре, там трябва да паднем, значи. Е, там трябва да паднем. Ето е тука. Не го виждам. Е така надолу може би. Ще умра сега. Два и наполовин сърче се съм човек. Нямам повече право на падане. Може би... А, аз го видях май. Бе, това много трудно е. Той е направо невъзможно това. Тоест дали се е минал... Да, дали се... Казали харта. Дали се... Дали го е минал сам мапа сега според мен. Той не се е минал сам мапа. Той е читър. Ух. То може да го направи без невъзможно нивото и никой да не може да го мине. И аз така мисля. 100% съм сигурен. Отдаме. What the fuck? Аз дори не мога вие къде трябва тим ти, видя ли къде трябва? Не, е, тук долу някъде има. Ой, добре. А той има някакъв пингвин, бе, човек. А, видях къде трябва да отидем. Значи на къщичката отгоре, има една къщичка и отгоре има 4 пайжени. О, мага. Трябва да паднем буквално на пайжените. Ето. Увай. У, чакай аз. Ти да не оцелява. Намерих някакъв факирски път, намерих, чакай. Жив ли се? Да. Виждам, както да. Виждаш. Добре, къде е тази къщичка? Там е къщичката. Изуки, мизуки. Ай, вай, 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 щях да го оцеля. Щях да го оцеля. А! Де умра? Не се стреснах, чужи. Значи като, като таковаш, ето тук гледаш къде е къщичката, човек, и трябва да скочиш върху нея горе-долу. А, не, от другата страна е къщичката. Ей, там е. А там, а там, а там, точно там. Физуки, мизуки. Здрасти. Няма да умрем, ще кажа, умрем. Фана на пай... Вай, чакай, чакай, аз съм сърце и половина. Вай, много сме добри, човек, най-добрите дропари. Искаш ли да се самоубиш? Бум. Е, така. Ей, изи е следващото ниво, изи. Изи? Изи, изи. Мисля, че е бейт. А, да, това е изи. Изи. О, изи няма как да. Къде е... Ама аз не си виждам туя. Чай служа повече чънкове. Ти на колко чънка си? Не знам. 10 чънка. Аааа... То си има най-лагавия мап ever, между другото. Не си ли мислял да го направи по-нелагав? А? Ко стана, бе? Първо бакна, ма. Те ще каеш. Те ще каеш, а там. Видях, видях къде сме. Видях сочи! Де? Опа! Мина ли го е? А, не, бе. Оп, я седам, хе-хе. Здрасти! Къде е копченцето сега? Къде е копченцето? Тук няма влизане. Ще ко стана? Тук не трябва да се наведяме. А то няма, няма новото навеждане още така. А, чакай, ние пазъл ли играем? Кой играем, бе? А, ооо, паркур! Добре. Find the button. А, вчера... Какъв паркур, аз игра с 3 FPS. Е, то се оправи, бе. То само горе е първата секунда, като заради... Айде, натисни един път и тия бутона, ай, който това прави. Medium. Да, първата секунда, медиум. Медиум. Е, това ще да го мина за малко от първия път, човек, ама ще трябва втория път да го мина. Ще трябва втория път. Ой, ой, ой. Как оцеляваш така всеки път е? Уоооо, колко съм добър! А! Ясно, след тебе. God damn it, човек. Ами сега. А сега си читвал, е. Хубава, я ще читна. Това не е читвал, прави ти карта, аз като съм минал. То може това да е минаването, между другото. Ами да, бе, то това е минаването. Вече и дори да не е. Ама сега добре, на сега на къде?
То е много хубаво, ама трябва да разберем къде се пада първо, че да... Прибих се. Оглеждам се. А, видяхме водата къде е между другото. Добре, в центъра е точно на гъбата. Уш. Какво така на домер път? Здрасти. На колко сега съм сърце и половина? Няма да оцеля там. Сърце и половина. Няма да оцеля. Скоча там. Е, как ме бутна? О, много добър! Значи точно до това деца сплатърнахме на силничкото. Браве. Да. Браве! Машини. Бунк следващото ниво. Лева 6 да бъде, майко мило. Лева 6, хвала, той има лава. Ха! А, той е лево, не спича толкова снова. Същата работа се пича. Хард. Ауч. Чакай, ще умираме в лавата като паднем. Какво е това? Сантения се направи да се умира у лавата. Бе, това е хард, бе, човек. А, не бе. Опа. Ух. Опа. Така, тук сме надолу. Добре, от тук къде трябва да паднем? Чай, трябва да видим долу къде се пада първо. Що не виждам, мен ми забива лаги ми умирам. На Сол Санд като паднем, умираме ли? Да. Сигурен ли се? Абсолютно. Добре, къде трябва да паднем тогава? Аз не виждам. Как се разбива като тиква. А, не бе. А много странна мистенция. В някоя лава сигурно трябва да паднем, дето да ни убива. Добре, тая ме убива. Другата. Тук земята ме уби. Живота ме уби. Горе целия, какво се случва? Не, не, няма да е фала 100%. Мога да изгасна. Каре? За какво ти да изгасва же? Аз ще падна и така да мога да огледам. Нищо не виждам. Нищо не огледах, човек. До кога ще горя? Ух. А тая лава тук... Да, така е, ти на броня си имаш. Мерси за бронята, брат. Чай сега, тук да няма някакъв джибей, да, брат. Може би някъде тук да... Тук има бутон. Ла, какво? Ела, ела. Къде да? What? What? Текох. Костана, къде си? Ела, ти поканеш, ела, ела. Виждаш? Така кой? Ела, ела. Не тука, насам виждаш. Ай, върви напред сега от стрелката. Дай напред. Има някакъв скъп път. What the hell? Аз паднах. Продължавам така. На така. И после на къде? Напред. О. Супер, супер карта, братко. Отидохме в света. Къде трябва да идем тук? Чай, тук има някакви скрити работи. Не мога да разбера обаче. Берихме командото тук, да линия. Метнах се тъпунгер. А, ама то тук се умира, човек. Смисъл, 100% има нещо скрито тук. Чай, сега ще го мина. Ще го минаваме, няма какво стане. Нагоре няма път. Къде? Ма то там та блъска. Не може да паднеш там, аз го пробвах това вече. Аз се че тук има някакво за скачане нагоре. Ама блъска. Объркан съм. Много искам да видя какви са тия блокчета тук, на къде върви пътя. Ама... Явно... Няма да разберем секрета. Мен това ме е по-интересно от нивота, бе, човек. Къде върви това? Може би тук долу? Чай, тук долу. Да, паднах тук долу и сега на къде? Там някакво преш. Прав си. А, паднах чак до тук ли? Чакай, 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 чакай. Е, това е просто някаква платформа. Платформа? Ама после може да паднеш, ето е тук долу на това. И колко падна. О-хо-хо! Добре, добре. Здрасти.
Ми, аз мисля, че... превъртахме играта. Имаме си крава. Свободни сме. Да, Майнкрафт от сега на епизод първи, сабскрайб. Мисля, че... Мисля, че беше перфектен епизод. Аз ти кой ще кажеш, нали... Туда съм след Майк. Живей ли Happy Ever After? Това беше точно най-големият джебейт ever, мап, брато. Не забравяйте, слушай лайк бутона, нали тъй беше? Аз съм Андрей Кокошка. Ай, чао. А, Игон. Автоматичен чикен кукър. Изи. Ела ти подаря нещо за край на епизода, ела. Заповядай. Опича. Бачиш, каква съм сладка? Ай, чао.